Здравейте! Добре дошли в новият влог, който започва от ден четвъртък. Напоследък се започвам влоговете се в някакви такива странни дни. Някои от влоговете ми почват петък, предишния май почна в сряда, този почва от четвъртък. Както дойде горе, докато реша, че съм наснимала прекалено много неща и си казвам, хайде, ще приключа този влог тук. Не ми почва вече от понеделник до неделя, ще видим за напред как ще бъде. Ден четвъртък, един много спокоен ден за мен. Четвъртъците ми се очертават в близкото бъдеще да са все така ненатоварени. Имам само един индивидуален урок от 10:30 до 12 и това ми е работния процес за днес. За един урок не съм си гримирала, кой знае колко, пък и то сутрин още. Имам само лекичко, дори хайлайтър, между другото, на очите не са сенки. Леко с сенки, просто повдигнах клепача като очна линия. Червило нямам. Напоследък вместо червило използвам моливът на NL Beauty. Аз ви го показах май в предния влог, че този ми е най-любимият в цвят 01 и с балсамче за устни, хем ми подхранва и устните, така зимно време има малко нужда от повече хидратация. И така, отивам аз да преработя днеска и ще се видим после по-към обяд след обяд, защото си чакам едни пратки от Shein. Да, Shein. Няколко хора ми казват, Яна, Shein, не го казвай така. Хора, проверила съм го, на 100 места го проверих, защото и аз не бях в началото сигурна дали е Shein, дали е Shein, дали е Shein. Всички източници казват, че е Shein-та и аз така го наричам. Както и да отивам аз на работа, да не взема да закъснея за единствените ми 2 учебни часа за днес. Наработих се аз, успях и през спиди да минате. По принцип до вкъщи ми доставят, обаче аз още бях в движение, не бях стигнала до вкъщи. Те ми оставиха пратката до офиса, взех си я същия ден, без някаква допълнителна такса. Идеално. Ето ни го цялото нещо от Shein за 85 евро. Мисля да заснема, ще видим утре в понеделник, ще видим кога ще има време да заснема пак едно отделно видео за какво съм си поръчала, какво в крайна сметка е дошло. Иначе основно са кейсчета за телефон, разни тениски, има малко гривнички, обици и такива неща. Отварям аз да видя, да полюбописвам, няма как да го държа, това е затворено чак за видеото. Няма да ги меря нещата, но поне да ги видя нещата, които са пристигнали. Сега съм сложила и едни яйчица да ми се сварят, за да си направя отново една салатка за обяд. Оттам насетне какво ще правя, вероятно ще е влог, книжка, тренировка, нещо е и такова. Нямам конкретни планове до края на деня все още. После към 5 сигурно ще се видим, като идем с Влади къде. Да пазаруваме. Не знам още какво ще ядем, какво ще готвим, мама. До 5 часа ще го измислим. Хайде! Към 9 часа какво направихме ние? Към 5:30, Влади като свърши работа, отидохме да си купим кайма, да си купим яйца, кисело мляко. Решихме да правим мусака за вечеря. Обаче става 6:30, тъкмо паркираме пред вкъщи и на мен естествено не ми се прибира. Как в 6:30 ще се прибирам аз в сряда, понеделник в 6:30 съм на работа. Сега като не съм, няма да се забивам вкъщи. А къде да идем, къде да идем? Хайде да вземем да хапнем и знаете ли, по-бързо изготвих тази музика. Вие вече сте видели. Хапнахме в едно заведение, което ходим тук отскоро всъщност. Го преоткрихме. Та така, там си се нахранихме, пинахме си по едно винце и сега мислим да си продължим с виното, да си пуснем някаква готина музичка, дори мислим да няма филми или нещо такова, просто да стоим да си слушаме музика и да си говорим както беше в ресторанчето, в заведението и така да си прекараме остатъка от вечерта. Влади обаче трябва да си легне рано, защото утре ще ходи към разлог. Чудя се аз до последно още дали ще ходя, ама ще видим утре, като се събуди, ще го решим. Вероятно няма да е, ама ще видим какъв акъл ще ми дойде до утре сутринта. Айде да слагам аз виното, да пускам музиката и до утре.
Добро утро! Петък сутрин, аз съм си вкъщи на диванчето. Направих си вече сутрешната медитация, още докато бях в леглото, преди да стана, преди мозъка ми да започна да мисли за това какво ще свърша днес и да си подредя нещата в главата, да мога максимално да съм концентрирана. Получава ми се вече доста по-добре, не съм си допила кафето личи си. Един съвет, ако някой ще решава да се занимава с медитация и вече не е професионалист в това нещо, те първо прохождате, ползвайте слушалки. Поне на мен ми е доста по-лесно да се концентрирам и да изолирам страничните шумове като котка, която скача наляво надясно и си играе с нещо или мърка до мен. Така че много по-добре ми е с слушалки. По-кристално чувам само звука, гласа, музиката и се пренасям точно там в медитацията. Друго, закуската си приготвим в момента. Сложила съм си тази закуска с овесни ядки, чия, растително мляко, в случая кокосово, малко какао, малко мед. Скир бях забравила предния път да сложа. Дава разлика. Хубаво е повече да има и скир, а не да го пропусна. И малко бананчета. Това ще ми е закуската. Иначе Влади в 8 часа тръгна за разлог. Решихме аз да не ходя, защото ако тази сутрин стана рано, утре имам изпит на Кембридж, т.е. аз съм квестор, да не че аз ще се явявам. Има изпит на Кембридж, почва рано. В неделя съм цял ден на работа. Нямаше смисъл. Той Влади отива просто да свърши малко работа, чисто документационно, повече такива неща с административни работи и ще се върне същия ден. Наистина нямаше смисъл. Той всичко живо си е на работа. Аз какво да правя там? Той ще си свърши неговите неща и това е. Та така, вкъщи ще мога и да си свърша някои неща. Сега, този дълъг монолог беше за да ви покажа и кремчето, серумчето на La Roche-Posay. Загаднах за него в миналия влог, сега да ви го покажа как изглежда отвън. Ето такава му е кутийката с хиалуронова киселина, даже два вида хиалурон, не знам точно какви са тези два вида, но така пише. Имам витамин B5 и кофеин. Ползва го вече три пъти, това ще бъде четвърти път. За момента, доколкото човек може да придобие представа от три пъти, съм доволна. Кожата ми е една такава мекечка, изглежда така подхранена кожата. Отдолу изглежда, че прави нещо. Сега дали ще позапълни малко или много бръчките, ще видим. Защото ретинол тук с тази бръчка успява, вече я няма. Защото от около месец нещо ползвам ретинол. Така че тук се справяме с тази бръчица, да видим под очите. Така, само ако ще го ползвате... Не дейте слагайте прекалено много серум в ролерчето, няма нужда от толкова много. Единственото нещо, което не ми харесва, може би, е това, че то си го пишеше и в коментарите някъде, където четох по някакви сайтове, че става много такова лепкаво. Първите 20-30 минути имам чувството просто, че съм сложила нещо лепкаво върху очите си, особено горните клепачи, това където ми се... захупват, така да го кажем, с едно залепени с някакво лепило, ама после отминава. След около 30-40 минути това усещане вече го няма и кожата една мекичка, една подхранена. Еми е готино с това ролерче да си играя. Така, ползвам го предимно вечер, не всяка сутрин мога да успея, защото не искам да си сложа серумчета и кремчета и рядко изобщо слагам каквото и да било сутринта. Ако след половин час ще намацам това лице с фондю, тени, сенки и такива работи, сега днес няма да се гримирам, може би изобщо няма къде да ходя. И за това си сложих серумчето. На лицето няма да слагам нищо на цялото лице, защото имам слънцезащита, така че това е достатъчно за днес. Така, хайде, 4 минути говориш, Яна. Добре. Захващам си аз задачките за деня, влогове, закуски, обяди и такива неща. Ще се видим по-късно. Ето ме и мен от банята. Може би последно включване за деня, преди да си измия косата и да си сложи всичките му там маски. Ще ползвам пак този шампуан на Ивайло Колев. Не е лош, не е нещо невиждано и нечувано, но не е лош. Тъй ми е безплатен, отпадна се от Белбокс, ако не сте гледали видеото. Дали бих дала пари за него? 30 няколко лева, може би да. Не е никак лош, косата ми е мекичка, хидратирана. Добре, но този на керастас не го заменям. Сега, късно вече е следобед, аз успях да си свърша доста нещица. Успях да си направя тренировката 3 серии по 25 коремни преси, 3 серии по 25 клека. И понеже съм инац, ще се отказвам на последната серия от коремните преси. Обаче не, Яна, давай още малко, давай още малко.
и си изкарах всичките серии, да си потренирах добре. Днес почнах и да разтребам някои неща вкъщи, в спалнята поподредих, посебрах някои нещица. Сега измивам си косата и ще продължа по кухненския плът някои неща да посъбера, да поразчистя още някои неща и да захващам мусаката за вечеря. Горе долу Влади, като си дойде, искам да е чисто, да е подредено и да мирише на мусака вкъщи. Той още не е тръгнал от разлук, между другото, така че имам време. Ето, че вече успях да подготвя абсолютно всичко необходимо за мусаката. Каймата ми е тук. Картофите винаги си ги правя в тази тава. Я правя мусаката и си меря по нея. Доматеното пюре подправям само с черен пипер, чуприца, лука за пържим. О, морковчета трябва да настържим. Да, аз съм показвала и друг път, но пак за хора, които са нови, мусаката става превъзходна, когато цялото нещо първо го запържа и после слагам във фурната да се позапече преди да сложа заливката. Хайде да пържим вече, че Влади тък му влиза в Пловдив. Ето, така ми изглежда мусаката леко запържена преди да я сложа в фурната. Нямам минути, нямам време, наглеждам я, когато хване злочиста коричка, тогава вече слагам и заливката. Ето ми е вече леко запечената мусака, горе-долу до такава степен или още малко запичам там някъде. Слагам заливката и това е. Вечерята е вече готова. Задължителната за абсолютно всеки ден, всяка вечеря, най-вече салата и мусакичката. Смените също не дават резултат за Даниел Пеев, освен това, че избраният титулярен състав очевидно не успява да се противопостави. Здравейте, събота след обяд. Станала съм в 6:30. Цял ден стоя Кембридж, да си наредя стая, всичко да си подготви. Там е страшна работа с техните изисквания, всичко да е подред, по номера, по компоненти, по минутки, по секундички. Та нямах време изобщо да се включа. Почти не съм имала време даже и да ям, защото едно след друго, едно след друго, едно след друго. Сега колко? 3:50. 3:50 с Влади сме в Кичух. Напоследък ходим се в едно и също ресторанче. Аз съм ви го снимала там, дето ходихме да пием вино преди няколко дни. Та там ще хапнем. Той ял ли е, не е ли ял? Ял ли си? Ял съм. Мусака? Да. Така, поне аз да хапна и да се видим малко и да ми свежне малко главата. Едно кафенце задължително. Иначе всичко мина безпроблемно, нормално, ама то като компонент по компоненти няма много време човек и до туалет, дори да отиде. Намерихме тия кукичета, най-сетне ги търса от 100 години. Ах, ти откраднеш. Си имаш право на тебе. Ето. Намерени кукиченца, изненадата за деня. Заповядай се. Благодаря. Раздвижихме си ние малко, минахме през ДМ, влязох за молим за устни. Аз бях пуснала един пост в Инстаграм, защото искам нещо, което е по-тъмно кафяво. Основно предложение получих за на NL Beauty. Да, обожавам го този молив, обаче искам нещо, което да е тъмно кафяво, да имат светло кафяво, не ме устройва. Получих предложение за ши на ДМ. Нямаше точно този цвят, който искам. Накрая се озовахме в Лили да видим там какво има. Взех си един на Golden Rose, а всъщност от DM май си го взех, да. От DM си го взех, обаче отидох в Лили да търсим олив на Revolution и излезнах, да, видяхте, с 85 лева сметка. Ама това е положението, това намалено, това намалено, другото намалено, да си взема червил на Golden Rose и така се случиха нещата. Сега нямаме кой знае какви планове за вечерта, да не кажа никакви, освен волейбол отново. Днеска има един друг матч, ама той ще е след един час. Аз искам да си направим едно наргиле. Наргиле не сме си правили от половин година и повече, не знам. Се си казвам, хайде, хайде и се забравим. Влади не му се ще да се трови с такива работи, ама сега ще го убедиме. Служим на винце, да си гледаме после матча. И това ще утре съм си онлайн от вкъщи сутринта, защото да, грипната ваканция хваща сутрешната ми група. Така че имам време да си понаспя утре. Айде ще се видим до вечера по-късно, утре, когато тогава. Значи
Цяла зима сме на пресни салати и тая вечер какво ни стана, не знам, решихме да си отворим една туршейка, добре, че си имаме вкъщи. И да, гледаме си волейболчето. А, между другото, с наргилето вече приключихме, мина. Накрая изнудих Влади да го направим, тъй той пуши. И така, слагаме след малко мусъкът. Добро утро! Днес неделята ми започва от вкъщи. Спомнях ви, мисля, че днес с едната група съм онлайн, но спах си до 8 часа, станах, пуснах си кафенце, даже още ще си го допивам. Гримирах се много такова на бързичко, то не че има кой знае кой да ме гледа, не знам дали ще включвам камера, но поне за после да съм готова и да не губя време. От 9 до 12 съм онлайн, ще си направим тук закусчица, аз докато карам часовете, Влади ще подготви закуската, надявам се, обеща. И после от 1 до 16.40 трябва да бързам да ходя присъствено. Цял ден съм си с първи сертификат, но да, като онлайн казах и в предния влог и съм си на дивана и не съм бързала и е 9 без 15, аз още съм вкъщи. Идеално не би трябвало да съм изобщо изморена към края на деня, но да видим. Да разполагам аз лаптопи, учебници, да подготвим листове, химикалки, води и кафета и да започвам. Направи Влади закуската, това са тези увесени банички, които си правих няколко пъти в миналия влог, ако сте гледали, сте видели рецептата. Ако искате, пишете отдолу в коментари, ще ви напиша пак, тя е бърза и лесна. Изглежда да са станали доста добре, хапвам ги аз набързо, докато съм още в почивка и после се връщам отново към онлайн часовете, то още малко ми остана, час и малко. Ето си ме пак на работа, приключих се с утрешната група, един без нещо и вече трябва да почвам тази следобедната група, отново с първи сертификат. Между другото, аз и още една група трябва да почвам наскоро, май-май, с първи сертификат. Може да ми кажа, стоя на сертификат. После кой ще проверява след няколко месеца всички тия пробни изпити? Не знам, ама ще го допутаме до там, ще го мислим като стигнем. Така, имам 5 учебни часа, те са си присъствени, са изцяло ученическа група, така че не са в грипна ваканция, работещи хора има и ученици и тъй. До 16.40, типично всяка неделя. И така, ще се видим после като приключа работа. Мен ми се ходи някъде да хапнем тортичка. Значи при мен е много странно. Тренирам тук, още съм с мускулна треска. Сутринта сме яли здравословна закуска с увесени ядки, но после ми се яде торт. Да, ще видим Влади какво ще каже по въпроса, да видим дали на мен ще ми се яде торта, като стане 16.40 и има още много вода да изтече до тогава. Так му приключих аз работа. Как съм се мачнала с стаята без да искам. Приключих работа и чакам сега Влади да дойде да ме вземе, да видим дали ще ходим на торта. Между времено да ви покажа как съм се разпиляла на бюрото. Ето го хаоса, който цари. Тук са ми райтингите, които ми дадоха. Тук за следващия път домашни съм подготвила. Тук си има разни неща от първия модул, включително и домашната, която беше за днеска. Учебника. Кафето. О, той има още. Ключове, червени химикали, ножици по едно време имаше. Тук е страшна работа. Вкъщи сме си вече, отидохме да хапнем профитероли и прибрахме се, представите ли си, вече втори ден без да сме минавали през магазина да пазаруваме нито вчера, нито днеска, защото си имам още от мусаката, за салата си имам още айсберг, крукула, синьо сирен, всичките там неща, които ни трябва, така че няма какво да си купуваме. Сега ще гледаме филм, снощи бяхме захванали да гледаме един с Джейсън Стейтъм. Бяга ми заглавието, нещо свързано с гнева беше, ама да, не си го догледахме, но към 50-60% от филма изгледахме, много ни се приспа и го оставихме за днес. Не знам дали ще ви се включвам повече, пак ще ядем мусака, пак ще ядем същата салата, която ядем последните 3, 4, 5, 10 влога и така. Ще си слагам ретино и типичната си вечер. Хайде до утре. Добре, хайде обяснете ми. Кари до преди минута и половина лежеше на дивана, стана от дивана и се премести, за да легне на клавиатура. Добре, госпожа котка, по-удобно ли ви е на клавиатурата? Не мога да разбера какво е това привличане като магнит към тия клавиатури и на лаптопа много обича да лежи. Ето, сега се чувстваме много по-добре.
Здравейте от мен и от не съвсем довършеният ми грим. Не успях да стигна до спиралата, защото исках да си направя хубав грим на очите. Успях само малко сенки да сложа в страни, да не изглеждам като болна и като супер заспала и изморена. Не успях да си направя грима, обаче успях да си свърша други неща. Сутринта ми започна с медитация, имах време да си направя и тренировчетата. Вече нямам мускулна треска, така че потренирах пак малко. Успях и вкъщи някои нещица да си свърша. Исках да се гримирам, защото сега след малко имам онлайн урок. Не, че ми трябва грим за там, но искам след онлайн урока директно да не се занимавам първо да се гримирам, да губя един час, а да мога след урока да се захвана да си снимам видеото с новите придобивки от Shein. Така че гримът ми е на около 70-80% готов, после ми остава още мъничко. И това възнамерявам да правя до края на деня. Не знам, то няма може би да се включвам, то няма какво да ви показвам, нищо интересно няма който да ви покаже и за ядене. Днеска съм закусила някакви неща, които съм събрала от хладилника. Ще си обядвам остатъците от мусаката, има още мъничко, още две порции. И така, може би като си свърша всичко, като си заснема и видеята, може би с вас ще се видим към края на деня, към следобяда. Ще видим, то ще си пролече. Когато човек си нареди нещата, за да снима видео, да, наредих си тук тениските, разпънах си тази и Кари реши, че това е най-удачното място от цялата спалня, на което тя може да легне. Готова съм аз вече за работа, снимах си видеото, готово е и добре, че си оставих повече от 2 часа, за да мога да не бързам, на спокойствие да се преоблека 5-6 пъти, на спокойствие да мога да сменя различните чифтове, обици и бижута и т.н. да си заснема снимките за предната снимка, тъмнел, му се казва, без да гледам часовника, без да бързам. Иначе съм се облякла дори с една от блузките, сложила съм си и едни от обиците. Ще видим това видео кога ще излезне. Аз планирам утре да почна да го обработвам. Не знам дали ще успея, ще видим или преди влога трябва да излезнам, който гледате в момента, или след него, така че има малко повече време. Очаквайте го скоро, ако не е вече готово. Отивам аз от 6 до 9, едно бедно имам, имаме да правим и тещи, да преподавам после малко граматика и така, ма днеска изобщо не съм изморена, то онлайн като кара човек и то само един индивидуален урок, какво да се изморя. Хайде до после. Здравейте хора, вторник е. Значи нощи като свърших работа, прибрах се вкъщи умряла от глад. С Влади седнахме да хапнем каквито остатъци имаше от музака, разни сушени мезета, салати и такива неща. Загледахме ни мои стари влогове, Черна гора, Хърватска, Албания и се пренесохме така ментално на местата, на които сме били. Тръгваме да си лягам и си казвам, боже, аз не съм снимала, аз снимам влог. Не, че нещо сте изтървали, дето в общилини това стана, не е голяма трагедия. Днес сега във вторник, аз съм си цял ден във къщи, просто такъв ми се получи графика. Днес нямам някакви индивидуални уроци, специално днес нямам някакви часове. За сметка на другата седмица, преди един час разбрах, че другата седмица графикът ми ще бъде още по-кофти от това, което очакваха, но няма да се нервирам сега, ще го мислим като му дойде времето. Нека сега да се наслаждавам на почивния, създава се почивен вторник. Обяд е вече, между другото. Смятам да захвана да правя обяд. С Влади се оговорихме да правим паста днес и да я направя за обяд, защото така иначе няма какво да си яде за обяд. И да дойде той на обяд да хапнем, така че захващам аз пастата. Пък остатък от деня още не съм решила как да го прекарам. За момента съм се захванала да си чета книга. Отложих малко видеообработката на видеото с Shein, защото ми е интересна книгата. Те ще видим пастата сега, защото след по-малко час Влади си идва. Пастата избра да е по-тънка, капелини и сега се винаги го правя по абсолютно един и същи начин. Запържвам лука, запържвам някакво месце, в случай имам бекон. След това добавям броколи, малко гъбки. В случая имах чедър и ще го добавя просто да не взема да го хвърля. И това ми е доматеното пюре, сметаната, слагам различно съотношение, не смай ще е по-сметаново да си отива повече с чедъра и подправката ми е посилек. И пастата вече е готова, малко настъргано пармезанче и чакам Влади всеки момент да дойде и да хапнем. Здравейте! Към 5 часа аз се оправям да излезнем с Влади. Той има една среща с някакъв човек, нещо там, за някакви сайтове да обсъждат, да пазаруваме, естествено. Слагам си обички от тези на Shein.
Днес с видеото на Shein стигнах до подкривата круша, но реших да не си давам взор. Напоследък малко съм се фокусирала повече върху това да си медитирам, да си чета книга. Ей, такива неща, защото осъзнах, че се чувствам много по-добре, когато не се раздавам на 100 места. Нямам нужда да спазвам някакъв график. Никой не ме пришпори това видео да е готово след 3 дни, когато тогава четеше ми се книга. Четох книга, поне тази седмица все още имам тази възможност преди графика ми да стане почти непоносим, както и да е. Гривничка от Shein отново. Ние вечеря всъщност си имаме, нали, направих паста, обаче за салата са ни посвършили продуктите, така че това ще правим. Имаме и волейбол да гледаме, а ето парфюма, който ще използвам. И волейболни мачове има тази вечер, така че нещо такова. Планираме книгата, между другото, по която толкова съм си запалила, е книгата, която започнах да чета около бъдни вечер. Обаче тогава тълбъдни вечер, роднини, приятели и познати, не ми много остана време, бях прочела една глава, не ме много заинтригува, в началото ми беше малко объркано какво се случва, а сега вече ми е супер интересна. Как се казваше за Тифани, момент, само да отида да проверя заглавието. Коледа в Тифани. Много интересно ми стана. Последък вчера четох, миналата седмица четох, днес съм прочела 6-7 глави и така ми мина горе до деня. А сега Влади ми звъниха. Айде да слизам, ще се видим с вас по някое време по-късно. Направихме си пазара, Влади си приключи и срещата е време за вечеря, типичната салата и волейбол. Добро утро! Ето така започва моята сутрин. Направих си пак моите увесени банички, котка за компания и си подготвим видеото за шиенто. Вече е доста напреднало, почти е готово. Надявам се да го пусна скоро. Здравейте и по-късно. Аз съм вече готова за час. Онлайн час, за какво съм си гримирала след като ще сме онлайн и не си пускаме дори камерите. Само да ви покажа обиците, ще ви обясня. Ето тези очи и не смятам да сложа. Гримирала съм се, защото онлайн часа ми приключва в 5:30, те още са ваканции, удължиха им ги. От 2:30 до 5:30 съм от вкъщи онлайн, после в 6 часа имам 30 минути от вкъщи да стигна до работа, не че е непосилно, но трябва да съм готова, гримирана, облечена, просто казвам на хората чао, Влади ме чака долу и такава ни беше схемата и миналата седмица. Иначе оправих си аз видеото за Shein, готово е, захванах вече леко и влога, който гледате в момента да обработвам. Имах малко време, реших да го инвестирам там. Потренирах, макар че имам още малко мускулна треска на краката, но основно тренирах днес корем. Медитацията сутринта си направих, сега остават ми 20 минути до началото на часа. Отивам и друго нещо да свърша, да си подготвя обяда. Отново салатка искам да си направя, после в почивката 20 минутки, набързо, да имам време да я хапна. Свърших аз работа вече и с втората група, вкъщи сме си и смятам да приключвам този влог. Остатъка от вечерта ще видим какво има някакви остатъци в хладилника да хапнем, защото няма да готвим тази вечер. Утре няма да сме вкъщи, няма смисъл да правим някакви нови неща. Ще видим, ще съберем някакви работи. Пускаме си да гледам, май пак има някакъв волейбол днес, ако не, ще видим, ще проверим. Си пускаме едно филмче и така. Чао от мен и до следващия влог.